Копеле, копеле, това са живяски, как че не си го убил. Василий, хвана! О, хубава риба! Оп, и аз хванах! О, бога! Започваме с подредбата на примамките. Не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате още в самото начало. Здравейте, твичери! Днес сме с Василий, отиваме да ловиме щуки. Надяваме се на етряци. Жега е още от сутринта, изпуснахме сутрешното калване. Изпуснахме сутрешното калване, със сигурност ни предстои да още час и половина път до мястото. Интересното е, че до сега слънцето напичаше и изведнъж влезнахме в някаква зверската мъгла. Гледайте какво става. Както е лято, изведнъж мъгла от никъде дойде. Нямам представа какво се случва тук. Опа, някакви табели, костенец, издаваме дестинацията. Решихме да влезем с лодка. Василий паркира пред нас в 6 часа. Тръгвам да слизам аз, обаче ми няма ключа. Викам, аре ще слезна без ключ, да не буда жената и детето, да не ми прекратят риболова. И в момента, който излизам от хода, вратата се тръшва и аз се сещам, че нямам чип, а лодката е в мазето. И вариантите бяха два, или да ходим без лодка, се бяхме наточили да влизаме с лодка, или да събудя жена ми, да ми хвърли ключа, да, и най-вероятно да не ходим въобще, а лично аз поне 2-3 месеца нямаше да ходя, ако я бях събудил в събота 6 часа сутринта. Та така стоя аз и съм готов да я набера всеки момент, бегам, ще рискувам. И се прибира един комшия, така видимо подпинал, той си се прибираше от дискотека, момчето. Направо ми спаси живота и натоварихме и лодката. Дали в жегата ще ни домързи да я напомпаме е друг въпрос. От сутринта ни е на късмет, ще ловим щуки в жегата. Ето вижте са, времето си стана лятно, не знам каква беше тая мъгла, какво беше може това чудо. Може да е пожар. Не е пожар, бе, тук има още мъгла, да, някакви да, мъгли се дигат, да. Там се. Пристигнахме на място, пичове, почваме ги. Man, I love fishing. Отиваме да разбиваме щуците. Видях някакъв стършил гигант. О, вижте какво намерихме, гигантска. Уби го бе, човек, това е стършил, не е гигант. Не е, уса е, братле, стършил е черен. Това е, стършил е, не е черен. Това може... Двамата сложихме метални поводи за всеки случай, защото предишния мене ме изяде барбар с металата. Съвсем без метал не става. Как ще прекараш през това? Та беше голема! Вече ти имаш стимул за лодката. Не бе, тя е там някъде си. Там е, там е, там е, штуката е там! Прекара я през... А, не, откачи се! Откачи се и остане! Откачи се и остане на островчето, братле! Е, там на острова е, братле. Обаче как? Копеле! Копеле, това Кобе. Са живяски, как че не, не си го убил? Е друго, не е друго, изрови от земята, бе. Какво? Друго е, бе. Не е друго от същия, бе, човек. Штуката се закачи на островчето, след което обаче след 30-40 секунди си влезе във водата и отплува. Тъпото е, че я прекарах пред острова, дръпнах я и се откачи точно когато вече влизаше във водата и можех да я изкарам. Беше хубава риба, взе много зверски. Има екшен, има екшен. Облаците мисля, че ни помагаха, понеже са отгоре и е доста мрачно, а не слънчево, както беше допреди малко. Продължаваме. Чакай, аз даже не я засекох, брато. Метнах на майната си сигурно 50-60 метра с клатушката и тръгна като водорасло, обаче се оказа риба. Първата риба. Ева, момче, тук са. Плетки.
Ух! Майка ти! Откачи се, човек! Беше хубава риба на тоя розовия въблер. То много ми върви. Ей, смете ли, от половин час сме тука, човек. 4 риби. 4 удара. Не знам. Тие джунгли тука са станали още по-непристъпни хора. Това беше брутална риба. Пробваме това топче, руснаците го използват за штуки. Да видим дали ще сработи и тук. Плитко газещо. Удари ли ти, бе? Василий, хвана! О, хубава риба! Оп, и аз хванах! Давал, давал, хедъра, момче! О, хо-хо-хо-хо! И двамата вадиме риби, и двата удара ги хванах, пичува. Его топчето. Оба! Нищо, нищо, вадия, вадия. Хубава ли е? О, на Василий е хубава риба. Отивам да я видя. Браво е, Василий. Стой, сега ще помогна. Уха. Чакай, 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 чакай. О, бебе. Найс пайк. Дабъл хедър, момче. Е това. О, никога не съм хващал на диво штука. Това ли ти е първата штука на диво? Дай как хубава. Да, и тя е хубава. Казах ти, брат, какво да меташ? Браво, браво. Чай да я пуснем, моята, че пърде, яко се е разкървавила. Не, моята си изплю. Моята си... Получи се невероятно, хора. Василий закача, следващия момент ми удря на мене и вадиме двамата едновременно штуки и това го имаме на видео. Е, бати якото. Ударете един лайк и се абонирайте, ако искате да гледате още такива штукарски видеа. Хайде сега да връщаме тази штуклето във водата, че иска да си ходи. Оп, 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 оп. Изи, изи бой, изи бой. Айде. Не изяждай мечтите си. Качен лайк, бейби. Браво! Доволен? Е, не бе. С малко Gepi 5 с штуча мас. Штуча мас, брат, е, колко е мазно. Направих се в тето на воблера, явно че работи. Василий и той хвана, всичко е на 6 от тук на там, само нагоре. И търсиме големите. Айде са. Да хванем още една, бърза. Има добра дистанция това воблерче. И ясно изразена игра и за плитки места, като тука имаше удар, е просто перфектно. Много слабо побутват преди да нагълтат воблера. Изкарах едно малко костурче изпод водораслите. Надявах се да е штука, обаче удари костурец. Его пърча. Какъв е размера, веднъж изтървах обаче един доста хубав, доста едър костюр. Надявам се да имам шанс да ви го покажа и да ми удари. Видях къде гони една риба. Го фанах на кадър, мамка му! Бех развил аванса заради закачката. Брутален удар на локър, хора, и даже не можахте да го видите и се откачи. Брутална штука. Това беше уникално красиво, братле. Най-красивото нещо до днес. И рибата беше хубава. Много ме е яд, поне да го имаше на камерата. Да не ме е яд, че не сте го видяли поне. Оу! Видели го, бе? Пак, ама някакво малко штуче. Не ви... Чакай, стой, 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 стой. Оплаши. Не видя ли, че ти гони, бе, братле? Батко, това беше хубава риба. Не трябваше я сецаш. Трябваше аз да я метна, защото тя беше тук. А ти като почина да сецаш и тя избега. Още е тук. Е, сега видя ли, той риеш тук. Факин хел, всичко е в паяци, копе. Оу, грубо, грубо, грубо. Тие тръни ги нямаше миналия път, вратлета. Значи тук е станало
невъзможно за ходене. Има. Фак, бе, защо ги изтървавам тия штуки, бе? Що изтървах тая риба, бе, вратле? Тая беше хубава. Не трябва да ги изкарвам над водата. Дари адреналина и ги изкарвам над водата. Виждате къде метнах силно 50-60 метра с един волкър и ако удари там ще е много голямо приключение. Волкъра си върви отгоре, не закача водораслите. Ето! Тоя път ще я натопа малко надолу, защото всеки път ги изпускам, понеже скачат отгоре. А е много плитко. Ей! Това беше като по учебник, хора. Това беше като по учебник. Държите изпъната линията, така че да не се откачи. Брутал шит. Брутал шит. Като по учебник. Какво малко щуче на къв голям локър. Чайте, че му остане опасно тук. Нищо, че рибата е малка. Най-красивия и атрактивен риболов, поне лично за мен. Очаквах да е по-голяма, бореше се като за по-голяма, обаче не. Обаче направи страшен кеф, хора, страшен кеф. А пък сега костур ми гони FG-кнот. Костур, че ми гони възела. Значи на по-малки примамки, с по-малки лоукърчета, предполагам, че ще хванем и костур. Сега ще вземем лодката, за да извадим примамките, които Василий изкъса и да пробваме рибите под дърветата, там където не може да ги достигнем от брега. Малко ще сменим тактиката. Понабодохме сигурно над 10 риби. И себе си се понабодохме през тия треволяци. И затова сега влизаме с лодката да видим какво ще се случи пък оттам. Еле, хванах штука на розовия воблер. Да, но не се откачи, че се е хванала леко. Държа я долу ниско. Ех, къде се закачи мамка ти? Във водораслите. Тък му говорех с жената по телефона. Е, така се откачат рибите. О, бютифул! О, хо-хо-хо! А, то розовия ги разби днес. Направо ги разби. Хубава риба, хубава. Джендърски пайк, пичо. Виждате, коремчето и е пълно. Натърбушила се е жестоко, има някакви риби вътре. Но въпреки това, атакува джендърското воблер, че нямам търпение си да мера други цветове. Такова, представям си, щом то е цвят, който не е от най-штукарските, ги разцепва. Какво ще стане, ако намериме друг такъв цвят? Не изяждайте мечтици, пичове. Пак атакува розовия воблер, не знам какво толкова ги кефи това. Много як люр, видял го от руснаците. Шанин много го е ползвал преди. Ги е смачквал штуките на него, обаче успя да го намеря само този цвят и в България пак никъде го нямаш. Не знам що всичко, дето лови, го спират да го внасят в България или го спират от производство бранда. Всичките им овящи с моската стана така, с шорт била. Сега поне се надявам с тоя и тоя мая по същия начин. Да не успеем се споразуме и тоя мая и той ще го таковат. Иначе много брутално се пусне и тая по него, обаче... А, е тука се завъртя нещо. Няма да видиме. Ай, сега видим някоя штука. Ей, там. Оп! А, стига, бе. Не вярах, че ще удари и костур удари на това вода. Е, не, това не е истина просто. Тък му си виках начален силен удар и си викам, че ще е штука. Ето, костур. Само искам да видите сайза, братле. Само искам да видите сайза на костура и воблера. Това даже ще си го заснема, защото
Добре, че го имам на видео, защото иначе няма ми повярват. Машинка, машинка. Дано оцелее до другия водоем, да не го скъсам. Перфектен е за лятното време за плиткажите в това нещо. Починава ми става любимец. Пълно е с някакви брутални паяци. Пребих се като куче, дано не съм счупил въицата. Аха, да ми се забие контрата в пръста, точно до контрата се е забил. Дано не съм счупил въицата. Крака и ръце май не си счупиха, ама някакъв клон ме спъна брутално. Така е, като се ходи в непристъпни джунгли. Добре, че я сгънах, иначе здраво е да гекито. Това е хубаво, че поне носи набой. Братле, краката са ми дарма, дан. Бате, не само искам да забележиш. Ау, и ти ли си така? Копле. Зае. Паяци, кърлежи, секви екстр. Ес, това ще ги пробвам, брето. Аз не знаеш какво ще взема, мисля да взема такова. Аз след тук имам бая повърхност, имам мурфенсове. Добре, да не взема тогава и моите. С Василий се фащаме на бас, кое е стършил. Аз убих едно нещо. Което прилича точно ето на това, нали? Добре, аз ще побяда. Дем! Добре, бе, това черното, другото, какво е? Чакай, бе, братле. Ето, виж, не знам какво е, но черното е някаква му, такава конска муха. Аз цял живот съм живял в заблуда, бе. Че това е стършил. Онова, дето ти толкова смело го уби с пръчката, беше стършил, виж. Ужас! Това изглежда брутално, братле. Зе. Почваме да помпаме лодката, пичове. И ще влеземе с лодката да обереме на Василий при мамките. Ще пусна на таймлапс, иначе ще ви доскучая, защото ще я помпаме още 20-30 минути. Електрическата ми помпа изгоря, понеже я пуснах да духа въздух, като пренасяхме едни риби. И така, ай! Готово! В открити води, Василий! Само не се клати! Чакаме, застана обратно, ама и... Значи... Така сме тръгнали. Са, защо така, защо унака? Ето я, даже я виждам. Да. Топ си? Тя се е скъсала на възела ти, въвъртле. Да, това е. Чакай, чакай. Ценен, защото е с малкото поводи, къде? Готов си. Още една примамка, спасена с лодката. Почина си избива парите. О, първата риба на лодката. Хубава штука. Чупи главата. Бучни го, да. Чакай, внимай само с кейка. Да, внимавам. Май се крутна. Абе, крутнава се. Държи. Боби. Внимавай. Внимавай. С борда. С борда на лодка. Май вече се крутна. Имаш ли клещи? Айде да върнем рибата обратно, преди да ни спука лодката. Catch and release, baby. Catch and release. Айде бе. Това е, приятели, закачих бияча розовия и продължавам. Ще трябва да... Какво направим? Ох, как ме стресна. Как си помислиш, че... Викам тоя грамна, викам... Умрехме. До тука бехме. Казах ти, че ще го фана. Ти като не искаш. Цел пасаж са, човек. Ти я спасихме. При мамките хванахме по 2-3 риби, имаше удари и сега изчезваме. Това е от нас, пичове, разпукахме ги тука. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбаната и отиваме да ловим още щуци. Ако хванем нещо, ще има втора част на това видео.
ударете по един лайк и споделете с приятели. Много е важно да го споделите в социалните мрежи, така ми помагате. Ай! И то зверски пече 30 градуса и вали порой.